През изминалите 4 години бяха положени много усилия за по-добър живот в Ивайловград и общината. Подмениха се основните водопроводи в града и големите села. Положи се нова асфалтова настилка. Ремонтираха се пътища. Санираха се административни сгради, училища, детски градини и читалища. Подадени са проекти за саниране на последните 16 жилищни блока. Предстои завършване на нов спортно-развлекателен комплекс в квартал Лъджата. Предстои подмяна на уличното осветление. Готови са проектите за следващите години и най-силният отбор за управление на общината. Ивайловград е прекрасното място, в което живея аз и моето семейство. Искам да бъде прекрасно място за живот и за моите съграждани. С номер 7 ще се радвам да подкрепите мен и моя екип с колегите ми от ГЕРБ в предстоящата надпревара за по-доброто бъдеще на Ивайловград. Купуването и продаването на гласове е престъпление.